Здравейте, аз съм Таня, а вие сте с поредния епизод на български оръжен канал Bulgarian Arms Channel. Днес ще направим презентация на пистолета Пърдини GT9. Презентацията ще ни представи собственика на пистолета Иван Калчев. Представяме пистолет Пърдини, италианската фирма Пърдини, която произвежда само в малки серии и само спортни пистолети. Този пистолет е направен за динамичните спортове. Моделът е GT9 6 инчов. Естествено си го украсих с един български надпис, за да може да се отличаваме от чужденците. И сега ви представям елементите, които го отличават от другите модели, другите марки пистолети. Значи на първо място има регулируем спусък. Отвътре се регулира дължината на хода на спусък с 600 грам. Освен това този пистолет може да освободи пълнителя както от тази страна, така и от другата страна. Това е удобно, защото не е нужно да го хванеш така и да натиснеш. Можеш просто така да го натиснеш с показалеца. Както е еднакъв от двете страни за левичари и за десняци. Това е затвора. Това е затворната задръжка. Тежестта е изнесена напред, както виждате, свободно спада напред, което намалява значително отката. Мерните прибори са регулируеми с 600 грам, като един клик отговаря на 25 метра на около сантиметър. Сравнително чувствителни са, за разлика от тия, дето се продават в момента, да се сменят на разни пистолети. Така. Разглабянето става, като се натисне това нещо. И това се измести в крайно долно положение. След това се издърпва напред. И тук виждаме колко е дебела цвета. Колко е дебела и тежка. С изключително голям ресурс. Нарезите са 8, цевта е леко стеснена, което предполага от 20 до 30% повишено налягане при един и същи боеприпас, сравнен с 15 см цев на други пистолети. Спусъка също се разглобява, като това нещо се изкара. Изкара се затворната задръжка и излиза спусък. Тук дава възможност за много пълно почистване. Ето това е спусъчния механизъм. А чукчето заедно с целия механизъм, ударен механизъм, след изваждане на тези два нита се отделя, като може да се почиства без да се разглобява. Има си вътре отвор.
изключително удобен за ползване, за почистване и за стрелба. Благодаря. Десет. Пак мисля, че 10 повтори. Остави го и отиваме до там. Да се види, какви добри постижения имаме.